Здравейте всички! Тъй като така от известно време доста хора ми се оплакват от някакви такива ходжи, измамници. Все така като имам клиенти се вика измамен от ходжа и такива, нали, да какво става въпрос, как да видя. Най-често си качват обяви в AOBG, някои са и в базара. Аз от горе-долу доста време справих да качвам в тези сайтове поради тези, меко казано, олигофрени. Та нека видим за какво става въпрос. В менюто окултни имаме 133 обяви. И като започнем на супер топ, излиза с ръка ходжа. Така. От горе-долу доста от тях са ми се оплаквали, сменят си имената. Като цяло не са никакви ходжи, а относно жените ходжи, както споделям с доста клиенти, такова нещо няма. Като цяло съм говорил доста за тези ходжи, дори си направих една обява да видя защо българите явно трябва да е някой ходжа, за да може да им помогне, нали, с даден такъв проблем, какъвто, нали, зависи кой какъвто има. Но нека горе-долу ги разгледаме сега. Ходжа Гюсун. И много ми е интересно, на всичките обяви са някакви бабички. Така като разгледаме, някакви цигани ли са, какви са. И винаги, много интересно, пишат в трето лице. Най-търсената жена ходжа сред мъжете. И ме е много интересно пък другия въпрос, кой им ги прави тези обяви, защото така изисква примерно това нещо тук. Трябва примерно да видите обработка на снимка, нали. Трябва си, нали, горе-долу обработка. Ще цъкне на този, че е на първо место. Този доста така, да, тук на хартийка, някакви иероглифи. Изобщо никаква идея то дали е реален. Но като цяло много лошо правят така на всички други хора, които реално се занимават с тези работи и реално помагат. И изобщо дали хората знания искат да получават, дали имат някакъв проблем, дали някъде някой да им помогне. Но тези хора доста вредят на всички и излиза така, че целият сектор са само измамници. Та нека разгледаме и другите. Направим впечатление тук. Ето, макрозали. Това не знам, но не знам за вас, но на мен изобщо ми прилича на какъвто и да е макрозали. Гледа старо. Премахва така, талисмани, добре. Не ги знам всичките, но ми направи впечатление, примерно е тази снимка сега. Снимане Корана и това е някаква стара ръка, ходжа Сузан. И както ви казах, гледам си сменят имената. Та, нека да разгледаме и другите. А относно това, което клиентите ми споделиха, значи като пратят пари или им гледат, почват едни да ги плашат, че имат направено проклятие или нещо, че трябва незабавно да се премахне, че някой ще почине или подобна такава простотия, което в повечето случаи, да не е във всички, си лъжат и изнудват хората за пари. И не знам всичките, явно като че ли, като гледам обявите, вече са станали много, ето всичките са някакви такива подобни, и все са жени. Все са жени и все са и цигани. Някои от тях дай са отворили и фирми. Тук снимани икони, като цяло повече снимки според мен са фалшиви. И това старото, не знам, но тази примерно. И имаше една, ми направи впечатление, само да видя да намеря, дори без изрезал лицето и без сложил в джамия. Ето първо сега тази, номер 1, ясновидец. Така, значи тази жена, не знам колко години, не знам изобщо как може да... Тази снимка съм убеден, че не е нейна. Възможно да ходила в някаква църква. Но повечето, не знам, ходят в някакви църкви, представят се за ходжи, за... Явно хората търсят нещо подобно и много лесно им се доверят и като не знаят как работят тези работи и нали, какво да очакват. И просто падат в примката на подобни измамници. Мен даже някои от тях ме гнус да ги гледам.
Знаеш, продължението ето за тази, примерно. Сега не я знам, но като отворим и приближим снимката, се вижда, че тази черта тук, че снимката е изрязана. Изрязано е лицето и изобщо е така с фити едни джихадистки и просто е някакъв тотален цирк. Хората им звънат, после започват да ги изнудват и изобщо тези хора, не знам, защото прямо в тези работи няма роден човек. Някой трябва да се научи от някой или книги. Аз имам доста книги, съм се учил от книги. Както вече, нали, с времето и от приятели магове, и от чужбина, от форуми, от всякакви такива работи и от проба грешка. Повечето работи съм ги правил проба грешка, да знам кое работи. Но тези хора, според мен, са си просто изцяло измамници. Примерно сега тази, не знам защо изобщо взела иконата, явно доверие на старите хора ли взима, така не знам. А между другото пък, повечето клиенти, които съм имам, не са стари хора, но не знам защо се връзват на тези. И винаги се ходжи. Това направо гнус ми става, като го гледам първо на тази жена. Това не знам за вас, ма за мен не е много нормално. Нека ги разгледаме и другите. Ходжи и с някакви имена, такива пейкър, гледа минало, настояще и бъдеще, им обещават по 3 дни. Сега ще погледнем описанията горе-долу. Но наистина ми се струва, че не знам един човек ли им пише описанията, как са точно, но е странно и странно е като се пишат в трето лице. Това ми е много странно. И наскоро една клиентка, една от тези беше им дала 2000 лева, да не е нагоре. И смисъл, жената започна да я заплашва, че ако не даде още прямо 500 или беше нещо подобно, че ще й направи проклятия, работи, че всичко ще се развали, някакви такива подобни простоти. И вече ми е гнусно, защото тези хора правят лошо на реалните хора, които се занимаваме с това. И са просто всичките, като гледам, са гнусни. Първо сега, не знам за вас на тази жена, не знам как може да си направи обява и да изобщо да се рекламира. Да не говоря за супер топа, на какви цени е. И голям шанс заради тези хора да е вдигнат. Винаги са някакви църковни работи. Като цяло, иначе ходжите, те много така ритуали не могат да правят. Могат защити, молитви, нали, подобни работи, но ритуалите, които реално ако се ходжи и ги има в... То не е исляма, ми са просто на арабски. Те са от Пикатрикса. Това е магическа книга, преведена е на доста други езици, но наистина произлиза от там. Там се работи с ангели, защити се правят, подобни работи, но по-реално хората това, дето искат, тези хора не могат да им го дадат. И не знам защо ги забаламосват, поне сега това нещо. Това за мен не е нормално. Не знам защо са с бурки, ходжа и винаги са жени. Като ходжи жени, не знам кой ще ги учи, като влезне жена в джамията. Знаете там вече при исляма как са нещата с жените, защо са с бурки и като цяло няма толкова достъп дори до учението, до Корана нямат. Ще разгледаме и другите надолу. Те са доста и ми прави впечатление, че са все някакви такива и ми е много странно, много са ми подобни. Примерно тази жена тук сега. Аз не знам подобен човек дали ще мога да й помогне с нещо. Любовно най-големият успех на варненската гадателка и винаги в трето лице. Аз не знам, това просто много ми е странно. Не знам хората дори как им се връзват. Ще разгледаме останалите, че те са доста като цяло. Не знам дали ще успеем да ги минем всички. Феномен се първо, тази жена сега как ви се строи изобщо да се занимава с такива работи? Някакси просто е брутално. Не знам. Това вече е брутално и не знам какви хора как им се връзват. Първо това сега. Това нещо Versace дивана. Тук имаме
таро карти, запален свеж, това не знам какво е тук, но просто е брутално и никъде ги няма. Имате една обява в ауто, един телефон, който никакъв не е, и са просто някакви направили се една обява и това е. Някакви измислени хора, изобщо не знам откъде са. Първо за тези арабска магия и те си имат сайт, имат си доста работи. Не знам много за тях, но примерно хората си имат сайти, не знам. Сега дали са добри вече, не знам. Някои клиенти бяха споменали, че са работили с тях, някои са доволни, но никаква идея. И да продължим към другите. Ето Мак Мария. Тази жена на мен ми изглежда на 80-90 години. Аз не знам изобщо. Баба ми и възрастни хора изобщо телефон не могат да се оправят, камо ли да прави обява, да я снима. И тук между другото снима друг човек. Не знам кой е написал това нещо. И вече стават много и са брутални. Ето, примерно. Това сега не знам. Това е брутално. Тази жена поне на 90 години. Поне на 90 години. Ходжа Гюзел, разбивам черни, брутални са. Така. Само да видим по-такива. Тази дори слънчеви очила. Хасково. Ако знаете, примерно, не знам откъде станаха толкова такива, може да напишете в коментарите, защото е брутално и реално пречат на хората, които реално се занимават с тези работи. И просто е гнусно да ги гледам. И са много. И прямо в този сайт преди години съм качвал обяви, но как човек сега, примерно, като ги гледа тези, и аз закача обява. Това просто е несериозно. Един какви други има. Макс Танчев. Топ ясновидка. Медиум психолог. Да. Супер. Наистина топ. Имаше даже една, която мисля, че беше в с ескортните услуги, ако не се лъжа, бях я намерил. Та просто е брутално. Не знам откъде им идват те идеи, защо такова нещо да се занимават, да правят обяви, да занимават хората и винаги са горе под една форма. Или като гледат на някой да му каже, че му проклятие и после да го наплашат, или като се прави ритуал, после постоянно да искат пари, да ги лъжат, че правят нещо и сумите стават големи и после тези хора ги съдат. Аз не знам тези хора не са ли опарват и да не се занимават с простоти. Защото реално това се води вече изнудване. Изнудване и не знам какво. Просто са брутални. И са много просто, не знам. Не знам в чужбина има ли такова нещо. Направо ме е гнусно. Се ходжи. Ето. Ето я не знам примерно. И горе-долу имате, нали, като идея. Затова правя това клип, че искам да се пазите от подобни хора. Наистина, слушал съм аз, има добри ходжи, но не вярвам да са в този сайт. Просто това за мен е някакъв абсурд. Особено тези хора, не вярвам да са изобщо такива. Моля да споделете си мнението в коментарите и очаквайте още клипчета. В момента живея на друго место, тук ми е по-удобно, мисля, че мога да правя нови клипове. До скоро!